Не, трябва да го имам това донище. Здравейте и добре дошли обратно в каналът ми. Аз съм Ася, за тези от вас, които не са ме гледали досега. В днешното видео ще си говорим за новите ми модни придобивки. Имаме козметика, обувки, аксесуари, дрехи, абсолютно всичко. Макар че съвсем наскоро снимах подобно видео с поредица от нови придобивки от Zara. Също са ми се насъбрали няколко неща на Zara, които отново искам да ви покажа. Така че се надявам това видео да ви е интересно, да ви дам някакви идеи за аутфити и общо да ви дам някакви идеи какво да си купите, ако искате да похарчите малко пари. Козметиката е по-малко този път, затова нещо ставя за накрая. А сега направо да започваме с останалите неща. Първо ще започнем с аксесуарите, като в тази категория имам три неща, които искам да ви покажа. Даже едното вие вече сте го видяли в инстаграмът ми, който ме следи, който не ме, може ме последва. Ще започна с нещата, които не сте видяли. От една покупка от Stradivarius си взех две диадемки за коса. Те бяха намалени на 3,99 от 12,95. Тази е зеленикаво, някакъв зеленикав цвят, но е супер нежна. Отгоре има панделка и стои много сладурско. А тази е черна с възел отгоре. Такива бяха много актуални и в принцип такива диадеми на мен ми стоят доста добре, така че си взех направо две, защото бяха на много ниска цена и смятам, че за лятото особено са един страхотен аксесуар. Следващия аксесуар предизвика голям интерес сред вас, след една снимка в Instagram. Става въпрос за тази шапка, която е на марката Brick Joe. Мисля, че се произнася, не знам, ще го изпиша отдолу, не съм много сигурна. Супер красива изработка. Шапката наистина е направена страхотно. Цветовете са много красиви. Този детайл тук е уникален. Вътре може да се стеснява. И ето тук имате етикет на марката. Така че тази шапка е страхотна, може да се носи с доста различни аутфити и със сигурност прави впечатление, когато сте с нея. Затова ви препоръчвам да разгледате техния сайт. Те имат доста различни модели шапки. Всичките са много красиви. Аз определено малко по-натам ще си взема и някаква друга, защото са страхотни. Просто нямам никаква забележка към качеството на тази шапка. Забравих да ви кажа, че всичко, което открия налично, ще оставям линкове в описанието, за да може, ако нещо си харесате, да цъкнете и да може да го намерите. И накрая на видеото ще видите абсолютно всичко, как ми стои облечено, както всеки път. Сега ще продължим с една връхна дрех. Е нова, която не съм обличала досега и която е отново на Zara. Това е един дълъг блейзър, сако, не знам как бихте го нарекли вие, тъй като е точно като сако е. Между другото, но е по-дълго. Размерът е S, както казах, на Zara е. И аз го взех на промоционална цена, струвало е 100 лева. Аз го взех, мисля, че за 29,99, нещо такова беше. Но спечелиме всъщност цвета, много красив цвят наистина. И много ми хареса, че моделът беше с дънки, с това сако и с бяла тениска и стоеше страхотно. Така че аз по принцип нямам намерение да го нося като по-елегантна дреха, а искам да го съчетавам с нещо малко по-спортно и да правя стила си по-спортно елегантен. Така че това сако е страхотно. Ще видите как ми стои, но според мен е една страхотна придобивка, особено за тази цена. И сега ще продължим с единствените обувки, които ще видите в това видео. Те са на Мусет и са ми подарък от Иво за Свети Валентин. Сега ще ви покажа. Може би повечето от вас няма да ги харесат, защото са
доста различни, но са точно в мой стил. Аз даже имам почти същите с друг десен, но подметката е идентична. И ето това са буквите, маратонките. Не знам дали може да видите, чакайте да ги извадя. Така изглеждат маратонките с груба подметка. Целите са бели с черни елементи. Тук отпред са с мрежа и имат лепенка. Просто стоят уникално. Размерът им е 36 размер, тъй като на мусеца им една идея оголемени според мен обувките. Та аз съм 36 там. Но тези маратонки също бяха на уникална цена. Бяха намалени на 104 лева. По принцип този модел и като цяло обувките на Мусет са доста скъпи. Аз моите, които ви казвам, че имам подобни, но шарни ви даже сте ги виждали, тях ги взимах за около 240 лева и пак бяха намалени. Така че това е едно наистина огромно намаление за тях. Много ми харесват тези обувки, много са удобни, много в мой стил са бели, отиват на абсолютно всичко, така че със сигурност ще ме виждате доста често с тях и смятам, че са страхотни. Сега ще продължим с две неща, които си взех от втора употреба. Те бяха изключително бюджетни. Първото нещо е ето това долнище на Puma, което е зелено, спортно, шушляково долнище. Отдолу завършва с ластик. Много ми харесва, много мой стил. Отново смятам, че стои много готино. Малко ретро модел е, но на мен доста ми хареса. Размерът е M. И цената му беше около 20 лева или 15, нещо такова. И веднага като го видях, го грабнах и си казах, не, трябва да го имам това долнище. Супер много ми хареса, много ми хареса как ми стои. Аз даже съм снимала вече май с него, май сте го виждали. Не знам, но е страхотно попадение. И другото нещо, което си взех от втората употреба, са едни плисирани панталони за лятото, които са страхотен цвят. Така изглеждат. Много-много красив цвят. Много красиво стоят. Ето го етикета. В размер XS. И супер удобни. Бяха около 5-6 лева. Супер запазени. Със смисъл те са като нови. И определено за лятото ще стоят страхотно. Сега ще ви покажа набързо един комплект, който всъщност ми е доста стар. Не е доста стар, но е преди Коледа съм го взимала. Взех го от една група от едно момиче, но комплекта е на Карма. Сега ще ви го покажа. Става въпрос за бежовия комплект. Така изглежда горната част. Снимала съм вече едно видео с него. Имам снимки в Instagram с него. Но всеки път, когато кача някаква снимка или някакво стори с него, ми пишат момичета да ме питат откъде е, от Карма е този комплект, като моят е в размер S. Не знам каква е оригиналната цена на този сет. Между другото има и долнище, което ще го видите облечено, защото в момента съм с него. Не знам каква е реалната цена. Момичето го беше пуснало за 35 лева и аз го взех за толкова. Но е доста плътен, дебел е, от много хубава материя и аз си го нося постоянно, защото ми е много удобен. Така че ще оставя линк към профила на Карма или към конкретно този комплект, ако го намеря наличен. И ще може да го видите в описанието. А сега преминаваме към нещата от Zara и ще започна с това поло, което е от Zara. От намалението е, цената му беше около 8 лева, 7-8 лева, не знам. Много хубава изработка. Аз имах едно от преди 2 години на Zara, което е в подобен десен, пак е така на чертички. И долу е с ластик, но материята беше ужасна и стана много бързо на топчета, а това по принцип, като го гледам, няма такива изгледи да стане цялото на топчета, така че ми харесва, определено за цената си е супер, много красив цвят, така че много добра покупка отново. Друго, което си взех, са едни къси кожени панталонки,
тип пола с възел отпред. Отзад са си панталонки. Те бяха на цена от 14-15 лева и са в размер M. Много са удобни. Леко са ми големи между другото, но в сайта просто нямаше по-малки. А много ги бях харесала, затова си ги поръчах. Така че ще си ги нося. Не са кой знае колко големи, но може и по-малки. Една страхотна пола, която аз дебнах не знам колко време да си я взема и накрая си я поръчах за 10 лева. Беше намалена, още не съм я обличала нея. Оп! С кадрички, къса, черна пола. Не знам дали може да видите на какъв принт е. Размерът отново е M, но ми е точна и цената беше 10 лева. Много я исках тази пола, защото според мен с някакъв топ, тя е с малко по-висока талия, с някакъв топ и с токчета ще е страхотна за някакво вечерно излизане. Много-много ми харесва, много се радвам, че се докопах до нея. И дънките всъщност, за които пак доста хора ми писаха от някои снимки, ето тези, те са отново на Zara с дълъг отрязан на края крачол в размер 38 са и бяха 15 лева или 10, не знам. Много удобни, с висока талия, отново много мой стил. Имаме още някои неща от Zara, след това преминаваме към друга марка. Отново една тениска, която сте виждали, с кадрички. Тя е в размер S, най-обикновена бяла тениска с кадрички на ръкавите. Цената беше 10 лева. Много е сладурска, много ми е удобна. Аз харесвам изчистени тениски, защото могат да се връзват с абсолютно всичко. Едно боди, което отново от тази Limitless Contour Collection, която е от страхотна материя. Така изглежда бодито. Единственото нещо, което не ми харесва е, че няма отдолу копче. Цената му беше 7,90 май. Размерът е XS. Не съм го носила, но го пробвах и е много удобно и сигурно ще го нося. Също така много ми харесва и цвета, някакво кафяво, бежево, много красив цвят. И още едно боди, което до последно си мислех, че ще върна, защото не бях видяла от каква материя, но взе, че много ми хареса как ми стои. Най-обикновено черно боди, отново е рипс материята, само че е леко по-лъскава. Имате си подплата отвътре, на гърдите, за да не прозира. През рамките са супер тънички. Тук отдолу си имаме вече закопчалка и отзад имаме един ръб, който минава през гърба. Стои доста елегантно това боди. Много женствено. Много ми хареса как стои. В размер M и беше и то, мисля, че 5-6 лева. Не съм много сигурна. И последното, което си взех от Zara е тази също много красива и женствена блуза, с която отново имам снимка в Instagram. Ето така е, с по-отворено деколте. И е много красив цвят и много ми харесва самата кройка. Самия модел всъщност много ми харесва. Беше на цена от 9,99 и е в размер M. Останах още две неща, които искам да ви покажа. Едното е от H&M. Това е този бралет сутиен, не знам как му викате вие, с дантела. Много красив, много нежен, страхотно стои. Беше на цена от 19,99 и е в размер 40. Стои много сладурско, много готино. Аз отдавна си го бях харесвала и като видях, че го има, директно си го взех. И последното от категория дрехи е ето това топче от Stradivarius. От такава пухкава, мекичка материя е, в сивкав цвят. Цената беше 12,99
и топчето е в размер S. Много удобно, много мекичко. Страхотно е. Аз от доста време го исках и сега отново беше намалено. Трябва да си дебнете нещата, като са намалени. Не трябва да се дават луди пари, когато са на редовна цена, защото им слагат наистина голяма надценка. Аз много често си купувам някакви неща на редовна цена, но сега с тези намаления просто се презапасих с дрехи и козметика. Продължаваме с козметиката. Тук нямам много неща да ви покажа, но все пак сметнах да ги включа, тъй като мисля, че ще ви е интересно. Първото нещо, което си взех, е поредна опаковка от коректора на Revolution Conceal and Define. Моят номер е C6. C6, да. Това е любимият ми бюджетен коректор и любимият ми коректор като цяло. Затова си взех поредната опаковка. Няма да спираме на него. И още едно любимо мое нещо е тази спирала на Maybelline. Само че този път си взех кафявата, не черната. Много харесвам тяхната спирала същата в черно, но отдавна се каня да пробвам кафява спирала, защото смятам, че ще ми отива, тъй като аз съм по-тъмна. И реших да пробвам тази. Беше намалена на 9 лева. Взех си я. Дано ми отива. Ще ви покажа резултата и дано ми харесва толкова, колкото черната. И отново от намаленията се възползвах да си взема и 3 нови червила. Първото червило е на NYX. Lingerie Push Up се казва. Апликаторът му е такъв. Цвета е много красив, между другото, и аз го ползвах това червило, може би една седмица подред, ходех всеки ден с него, защото много ми харесва цвета и е доста дълготрайно, въпреки че аз съм малко скептична към червилата, които не са течни, че ще бъдат много дълготрайни, но се оказа много дълготрайно. Не бих казала, че нанасянето ми е любимата част, тъй като аз предпочитам малко по-различна формула червила, но е дълготрайно и е много красив цвят. Също така има някакъв ментов, усещате нещо ментово, когато си го нанасяте. Даже има лек аромат на мента, нямам идея защо. Ето това е цвета. Това е цвят Bedtime Flirt от NYX Lingerie Push Up. Следващото червило е много бюджетно, а именно на H&M от тази серия. Аз не знам те колко серии червила имат, но това се оказа много готино червило. Беше намалено на 4 лева. Цвета е Charmed Life и е отново по-кафенишкав. Така изглежда апликатора. Не бих казала, че е едно от най-дълготрайните червила, но то по принцип не е направено и с такава цел. Така че ми харесва, допада ми формулата, много усеща се приятно на устните, цвета е красив, наситен е. Ето това по-отгоре е на H&M. Малко по-тъмен цвят. Отново в тази гама. И следващото, всъщност последно, което не съм отваряла, е от Sephora. Беше намалено на 6,50. Води се матово червило. Sephora Rouge Matte. И цветът се казва For the Win. Малко по-коралов. Този цвят е по-розовичък. Пробвала съм го само на ръката си, така че не мога да ви кажа никакви отзиви за него, но нямам търпение да си го нося. И последните две неща, които всъщност искам да ви покажа, са ето този почистващ спрей за обувки, който все още не съм ползвала, но ми беше препоръчан от консултантката в Дайхман. Взех си го от там, също със сиво си го взехме. Цената му беше около 13 лева и се води за текстил и за кожа, за почистване главно на бели обувки. Много се надявам наистина да върши работа, защото всички имаме проблеми с белите обувки. Това ще е един life saver, ако наистина върши работа. Ще ви споделя отзиви. И последното нещо, което ще ви покажа, е едно био сухо олио за тяло, което всъщност бях получила доста отдавна, но все още не съм пробвала, тъй като имам много продукти, които използвам в момента и просто не обичам да отварям много неща наведнъж, защото все пак им тече срокът на годност. Та това е
био сухо олио за тяло, което има за цел да хидратира вашата кожа. Марката е Home Spa. Трябва да стегне, да подхрани и да придаде жизненост и еластичност на кожата. С това нещо също ще ви споделя мнение, когато го използвам. Може да го намерите в сайта на Odonata Cosmetics. Мисля, че бяха 3 вида. Ако ви е любопитно, може да ги разгледате с помпичка отгоре. И смятам, че би се нанасяло много лесно.